Drop dip. Преподаватели и студенти от Медицинския университет Варна се включиха в пролетен благотворителен велопоход. Организаторите от факултет по обществено здравеопазване, учебен научен сектор по спорт и студентски съвет избраха каузата на събитието да бъде програмата ранна интервенция на Карен Дом. Услугата е насочена към бебета и малки деца от 0 до 3 годишна възраст, които са в риск от изоставане в развитието си, както и такива, които са недоносени или с ниско тегло при раждане. На този поход състезание нямаше победители и загубили, а само усмивки и радост. Тази година честваме 15 години от създаването на факултета по обществено здравеопазване и това навдъхнови да мислим различни алтернативни идеи на тези, които стандартно се правят при такива празници. И понеже аз като член на катедрата по хигиена, медицина на бедствени ситуации и епидемиология, така говоря с студентите и винаги подкрепяме активния начин на живот, физическите усилия, които са важни и са в контекста на здравето, решихме, че това е една прекрасна идея, която можем да подкрепим както ние, така колеги, така и студентите. Ето и какво споделиха младите активни хора на град Варна. Знаете ли каква беше идеята? Ами идеята със сигурност е била да караме за здраве и повече хора да се включат в тази дейност, да карат за здраве. Колко често карате колело? Почти всеки ден. Вау, това е много добре. По колко километра на ден? Един, максимум. Един километър? С колело? Ето това е 2 минути. Или всеки ден, става повече минути. Радвам се на доброто партньорство с Медицинския университет Варна. И това, че има такава хубава инициатива и тя идва от страна на студентите. О, страхотно! Какво ще пожелаете на нашите зрители? Ще им пожелая да бъдат все така отворени към инициативите, които се случват в града и да бъдат по-активни, да се включват, да спортуват. Много повече хора да се включват в такива благотворителни цели и да карат за здраве. Спортът е най-важното нещо според мен и всички хора трябва да спортуват вместо да седят пред компютрите и електронните устройства. Бъдете по-активни и усмихнати и най-вече здрави.